Маската не просто не пази, а помага да се разболеем от COVID-19. А лечението от него, или каквото и да е, става много по-трудно заради предварително компрометираните бели дробове. А опитът какво доказва? Как стана така, че в страните с най-малко мерки, ако изобщо има такива, с днешна дата имат най-малка смъртност? Пример! В Швеция, където самите власти определят носенето на маски като непрепоръчително, с днешна дата има много по-малко смъртни случаи от страни с затворени икономики и маскирани народи. И тук кръгът сякаш сам се затваря. След като тази наука отрича чудодейните свойства на маската, остава само една нейна цел –